Мандатът на настоящия състав на ЦИК изтича на 20 февруари. БСП започват процедура за избор на нова Централна избирателна комисия. Това обявиха на брифинг от Позитано 20. Според ГЕРБ обаче това цели компрометиране на изборите. Въпреки това управляващите не отговориха еднозначно дали за евровота ще има нов състав на ЦИК. Тази ЦИК вече е с приключил мандат. Те се услушват и не искат да отварят тази процедура, не искат изобщо тази тема да се разглежда. Ето защо ние поемаме инициативата, защото искаме да се спазва закона и правовия ред. Опозицията търси провокации, опозицията не търси честни избори. Ако искаме честни избори, би следвало да делегираме доверие на сегашната ЦИК, впрочем, която е провела множество избори до сега, впрочем и такива, и които ние не сме печелили. Поправките в изборния кодекс скараха задочно БСП и ГЕРБ. В момента обаче ще се опитат тази диктатура също да я узаконят през закон, който бих определила с едно изречение. Една партия, една държава. Притеснени от резултатите, от евентуалната си загуба на изборите, узаконяват фалшификацията на изборите през изборния кодекс. Днешната пресконференция ни прилича на една тренировка за следизборния конгрес на БСП. Когато госпожа Нинова ще трябва да отиде и да обясни на своите съпартийци защо са загубили още веднъж изборите. От сега те твърдят, че изборите са фалшифицирани. Конкретният повод за спора между управляващи и опозиция бяха предложения, направени между двете четения на депутата от ГЕРБ и член на правната комисия Анна Александрова, която ги внесла от името на Данаил Кирилов. Според ГЕРБ обаче нито едно от твърденията на социалистите не е вярно. Отменя се правото да обжалваш едно решение с касационна жалба пред Върховния административен съд. Основно конституционно право. Основно човешко право. Да си търсиш правата по съдебен ред на три инстанции. Е, вече няма да има такова право, ако това го приемем. По никакъв начин не се ограничава правото на обжалване. Напротив, уважаеми колеги, правото на обжалване се облекчава, то се довежда по-близо до съответния район, до съответната избирателен район. Заради предложенията на Александрова, а и заради препоръката да не се правят промени в изборните закони по-малко от 6 месеца преди изборите, от БСП ще сезират Венецианската комисия.